İyi seyirler dileğimize lütfen geçeceğimize yardım edin. Sadece dinleyerek. Teşekkür ediyoruz. Bereketli olun kardeşim. История започна преди 2000 години в Палестина. Една страна, чието жителите бяха евреи, но я управляваха римляните, които преброяваха населението през онази епоха. Всичко започна през една звездна вечер в Витлеем, малък палестински град. От римляните беше издадена заповед, която казваше, че всеки трябва да се запише името в града, който се е родил. Затова Йосиф, който живееше в Назарет, Галилея, тръгна с жена си Мария, за да се запише в родния си град Витлеем. Нощта се спусна, когато те пристигнаха в Витлеем. Потърсиха място, където да отседнат в града, но без успех. Идваме отдалеч, жена му очаква дете, искаме само една гъл, за да се почине. Няма място за вас. Не виждате ли колко клиенти имаме? Разочаровани, те си тръгнаха. Малко по-надолу къщата, която се виждаше, светеше. През отворените прозорци се чуваше смях и човешка клъч. Какъв гостоприемен дом! Може би тук ще има един ъгъл за Йосиф и Мария. Браво, тази вечер ще празнуваме и ще всичко това. Идваме отдалеч, жена му очаква дете, искаме само една гъл, за да се почине. Няма място за вас, не виждаш ли колко приятели се събраха, остави ни нека да се веселят. Може да отидем. Колко жалко, че не ги приеха. Сега пред тях изникна сграда, малко по-голяма от другите. Не се чуваше шум, но някой живееше там, понеже се виждаше светлина. Тук сигурно ще има място за тези, които толкова се нуждаят. Идваме отдалеч, жена му очаква дете, искаме само една гъл, за да се почине. Ние сме чудесното. Аз съм римлян. Няма място за вас. Няма място за вас. Отидете малко по-надолу. Ето там има Слага. Чак се на рамбата. Идваме отдалеч, Jana жена му очаква Yorgun дете, meşe. искаме Ile само iya една maşı гъл. baş karanlığa mı nasıl bakar? Няма място за вас. Не виждате ли фермопия? Да не мога. Не може да Йосиф и Мария, съвсем уморени от дългия път, се тръгнаха. Накрая намериха един беден двор, където да прекарат нощта. В това време на същото място имаше овчари, които живееха в полето и пазеха нощна стража по стадото си. И ангел от Господа застана пред тях и Господната слава ги осия. Те се оплашиха много, но ангелът им рече: Не бойте се! Защото ето днес благовестваме голяма радост за всички хора. Защото днес в Давидовия град се роди Спасител, който е Христос Господ. И това ще бъде знакът. Ще намерите младенец, повит лежащ в ясли. И внезапно заедно с ангела се намери множество небесно войско, което хвалиха Бога, казвайки: Слава на Бога и веселите, мир на земята между човеците, което в Неговото благословение. Амен. Щом ангелите си отидоха от тях на небето, овчарите се рекоха един на друг: Нека отидем тогава в Витлеем и да видим що е станало, което Господ ни е изявил. Добре, да отидем! Нека да отидем! В това време гостилничарът с парите му, кръчмарът с виното и пирът му, римлянът със славата в управлението си
Витлеенката с оковите се замислиха и пъшкаха преуморено. Колко тежък стана товарът! Кой ще ме освободи от него? Научехте ли ме войната? Ами така, си ден да говорим едно ще. В същото време към тях се приближаха мъдреци, идващи от далечни страни. По пътя си мислиха за товара, който ги мъчеше, но щом пристигнаха, колонът сам падна от плещите им. Освободих се! Свободен съм! Свободна съм! Освободихме се! Слава на Бога, свободен съм! Слава на Бога, освободих съм! Слава на Бога, свободен съм! Слава на Бога, освободихме се! Слава на Бога, освободихме се! Слава на Бога, освободихме се! Амин! Чекай, ма. Понеже човешкият син дойде в света, за да потърси и спаси погиналото. А на уния, който го приеха, даде право да станат Божии чеда и реч на тия, които вярват от Неговото име. Защото може толкова възлюби се те, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот.